87% от планираните приходи от местни данъци и такси вече са събрани. Това са около 12 милиона лева. Вероятно, годишната задача ще бъде преизпълнена и в хазната на Хасково ще влязат повече от миналогодишните 14 милиона лева. Това е прогнозата на Димо Маринов. Според него обаче най-важният въпрос за хората от Хасково е един. Никакви промени няма да има. От 2008 година община Хасково няма никакви промени по промилите. Няма да се променят и условията за издължаване към общината. Но основното е информирате обществеността, че няма да има промени, тъй като това най-много ги интересува хората. В тази връзка, тъй като няма да има промени, ноемврийската сесия аз вкарвам предложението за 5% намаление на таксата битови отпадъци на гражданите, които ще я внесат до 30 април 2013 година. През 2013 плащането на местните данъци и такси ще започне много по-рано, защото програмните продукти ще позволят това. Някъде от около 15, най-късно 20 януари, гражданите и фирмите ще могат да си плащат с тия 5% намаление данък недвижими имоти, такса битови отпадъци и данък моторни превозни средства. Това нещо го правя основно последната причина, последната седмица обикновено и във време на кампанията стават големи струпвания и влизат граждани при мене там, като стигнат някой път до вратата. Вземете мерки, нещо да направите, тъй като чакаме. Какви мерки мога да взема? Никакви, директно ви казвам. До края на ноември се приемат декларации за ползване на съдове за смет. След тази дата всички фирми ще плащат по 12 промила. До последния работен ден на декември пък могат да бъдат подадени декларациите за освобождаване от такса смет за 2013 година. От 1 януари в Хасковската данъчна служба ще може да се плаща и чрез посттерминал.